Здравейте! Намирам се на местността Самодивска поляна, която се намира на 1600 метра над язовир Голям Беглик. Повода за това видео е този великолепен параклис, който хората с дарение са го направили и е отворен преди 4 години. Такава чистота, тишина, спокойствие рядко се намират. Хората са го направили с скромни дарения и някои от тях се запознах. Ето вижте какво представлява вътре. Пак излезем навънка. Тук местността е дива. Така, това, което искам да ви покажа също. Това е, тук има кът с чешма. Искам някои хора да се възползват от това видео. Става дума, че тази чешма е лековита. Освен, че е страшно вкусна, тя лекува очи. Много хора са излекували. Така ми казаха местните дарители и които поддържат параклиса. Опитахме, вкусна е. Наплискахме се. Но който иска, ето е чешмата. Чао, чао.